Здравейте, твичери! За тези от вас, които за първи път посещават канала, това е канал свързан с риболов и всичко за риболов. Ако сте фен на риболова или изобщо на аутдор приключенията, защото има и други интересни неща, които се случват тук, не забравяйте да ударите червения бутон долу, до него има една камбанка. Тези вече, които са го направили, те си знаят, ударете един лайк предварително. Така, сега започваме голямата анбоксваница, хора. Насъмбрал съм много неща за анбоксване. Уж трябваше да анбоксвам първо едни примамки, после един часовник, после едни мухи. То се насъбра, стана мазало, така че ги събрах всичко на едно и ще анбокснем сега всичко тук и сега пред вас. Голямата анбоксваница. Предлагам да започнем с пратката на Росен Велев. Първо, ето я пратката на Росен Велев. Доста тайна пратка. Аз малко съм я анбоксвал, защото ми беше доста любопитно да видя какво има вътре в нея, но сега ще анбоксна пред вас да ви покажа какво има. Не съм ползвал нещата, но да започнем от там, кой е Росен Велев. Росен Велев, може да видите неговия YouTube канал, той също е ютубър, един от може би от първите, които е почнал изобщо да снима клипове с цел риболов в България за удоволствие. Той е мухар, прави мухи. Канала му ще го сложа тук в инфото, така че да може да го видите и да се абонирате за неговия канал. Правил е брутални филми, лично аз съм се учил от него как се снима. Има една великолепна статия, която вече може би е на 10 години и все още е актуална, как да не снимате вашите риби. Там са снимани риби до бутуш, снимани са на клечки, общо взето там може да видите как не трябва да се снимат риби, защото въпреки усилието, което е положил човека в тази насока и в много други насоки, свързани с риболова, все още има какво да се желаят. Съветвам ви да видите неговия сайт и да прочетете тази статия. Лично аз съм се учил от нея и ми е била много полезна за снимките, които правя и днес. Започваме. Тук моят телефон, няма нужда да го виждате. Така. Първо са щукарските, by the way. Аз малко съм ги поумешил, но сега започвам с щукарските мухи. Така, така наречените стримери. Това са, ето какво представляват. Може да видите. Питате се за какво съм опанатоя мухи, след като не е мухар. Да, пичове, не съм мухар, но стример може да се мята и с спининг. А защо са ми, след като имам толкова много примамки, защо са ми мухи? Защото те правят едно специфично естествено действие във водата, което не може да го докара друга примамка. Може би го наподобява само единствено силикона без тежест. В смисъл както ловим басовете. Скоро ще се затопли, идва и сезона на басовете. Ето какво представлява стримера. Това всичко като се намокри с вода, се отежнява и може да го мятате. Иначе е доста лекичко, както ви виждате. Сега ще го тествам вече, след като съм ви го показал. Така, ето го и втория щукарски стример. Опа! Човека ми е дал 3. Ето какво представлява този, с дълъг метален повод. Помежду другото, той има клипове как лови штуки на такива стримери. Може да ги видите, наистина са уникални. Другото нещо, което е интересно, което може да видите и на неговия сайт, са такива статии за големите магазини в САЩ, в Bass Pro Shop, Cabela's, въобще магазините, за които ние само си мечтаем да видим на картинка или да видим на живо. Ето какво представлява. Този е отежнен, чупи се на 3 части и отзад е тройката. Нямам търпение да ги пробвам. Не съм ги пробвал единствено заради вас, между другото, да не ги намокря. Ето какво представлява щукарския стример. Така. И щукарския стример номер 3. И този е доста, ауч, доста интересен. Ето и къде е скрита куката. Виждате, цялото това нещо, като се намокри, взема формата на рибка и върви много естествено. Просто трябва да го видите, ще ви го направя под вода. Ето тук си има очички, тук даже са някакво такова като, не знам, за по-добра аеродинамичност. Не ги разбирам тия неща, те първо ще мятам с тях и ще видя дали има успехи.
Може би вече като мине забраната, защото скоро влизаме забрана. 15 февруари вече е забраната за щука. Тук човека ми остави визитна картичка. Помежду другото с Росен се запознах като бях в Русе. Връщахме се от тимбилдинг, котирах на Дунава, штракнах си едно селфи с разберите. Росен го видя във Фейсбук, попитаме къде са ни и така дойде и се запознахме. Явахме по една супа и се запознахме, супер готин пич. Задължително посетете канала му, ще останете очаровани. Ето какво представляват. Това ще го използвам за големи пастърви. Сега им е сезона, ще бъде смачкване. Както и за басове. Мисля, такова е, такова е и пожеланието. Виждате. Тролтен бас на слука. Така. Ето го и това заешкото. Тук трябва да се монтира куката. Има си място за кука. Много интересни приманки. Не съм ползвал такива. Мисля, ползвал съм разни мухи успешно, но не такива. Такива не съм и виждал. Доста добро качество на изработката. Ето, още една интересна. С козина въобще. Муховръза, така наречения муховръз, си е едно доста интересно хоби. Е, това е някакво от заешка кожа. Много интересно също, с брутални куки. Ще пробвам големите американски пастъри, както и балкански също. Е, това много ме кефи, това петленце. Е, с това ще ги смачкам и басовете. Изобщо почва да става доста интересно. Така, анбокснахме ги тях най-накрая, вече съм свободен да ги ползвам. Много яко. Да благодарим на Росен още веднъж за интересните приманки. Тук има някакви бакуци. Така. Много яки шапки. Само секунда. Освен боксваницата, много яки шапки. Направихме с едни пичове. Много яки шапки пристигнаха. Ей, една Twitch Fishing, само за феновете на канала. Ето и от тук. Супер екстра. Екстра качество, флекс фитки, SEM размерки. Имаше и червени, но червените свършиха. Сега останаха само тази зелената като моята и тази синята. Иначе имаше и още едно готино синьо. Тая е много яка. Оставих си една за мен преди да свършат. Така, Twitch Fishing продуктите може да видите във Facebook страницата, която я има на линк долу. Шапките струват 35 кинта. Скоро ще направя и по-ефтини, които ще са по 25 кинта. Просто ти исках да са мега качеството, супер яките шапки. Много ме изкефиха и заради това ги взех и цената е така. Следващото нещо, което ще анбоксна. Следващото нещо, което ще анбоксна е часовник. Така, пичове, това другото ще е за отделен клип. Както знаете, YouTube дава по някой лев за гледания. За година и половина успях да изкарам 200 евро. Така че това ще ви го кажа в отделен клип, как да правите пари от YouTube, изобщо дали си заслужава. И най-важното е, че ако сте за пари и правите YouTube за пари, по-добре се откажете. Отнема супер страшно много време. И общо взето за година и половина аз с моите резултати има по 12, 13, 16 лева на месеца ми изкарам. Това ако ви е доходоносно и сте изгубили примерно 40, 50, 60, 80, 90 часа на месец и повече, не е най-доброто средство за препитание. Но ето какво стана тук. С първите пари, които изкарах от YouTube, които YouTube наистина ми преведе след многобройните препятствия и документи, които трябваше да попълвам, си взех и това нещо. G-шочец за спомен, защото иначе парите ще отидат така за пазаруване и за ядене. Трябва да видиме. G-Shock, by the way, не съм имал дете. Това е една друга история. Първия, ето тук има някакви книжчици. Оп, падат някакви документи, по-ще ги събереме. Дърво не е гаранцията. За първи път имах G-Shock през живота си, четвърти клас. Тогава баба ми го купи.
струваше 209 лева. Аз като бях четвърти клас, горе-долу 200 лева беше средната работна заплата в България. Това е било 90 и даже не мога и да го сметна. Как убедих баба ми да го купи, играх си на фунийки, бях си направил една супер яка фунийка с игла, така се правяха, с кърфици, и от Некерман, и беше страшна тая фунийка, влезна между секцията и тавана и трябваше по някакъв начин да си я взема. С една линия бутнах, изведнъж падна плик серенат. Тези от вас има... По-старите от вас помнят вафлите Серената и Кукуруко от едно време. Те в този плик в Серената, какво да намеря? 100 марки, 200 швейцарски франка и 300 долара. Опа, опа, опа! Толкова ми разбира главата. Отидох при баба ми, казах и бабо, за тия пари моля да си взема Sega Mega Drive 2. Часовник и не помня още какво бях искал. Бабетката се усмихна. Вземи тия неща, тя доволна, аз доволен. Парите предполагам, че са били на баща ми, той там ги оставил, Бог да го прости човека. Та, страхотен подарък си направих тогава. Sega Mega Drive 2, повечето от вас, които са запознати с това време, имаше само по някакви клубове, гаражи и така нататък. Аз лично познавах един или двама от моите познати, дори неприятели, можеха да си позволят да имат Sega в къщи. Не е като сега всеки да има лаптоп, всеки да има мобилен телефон. Тогава да видиш някой с геймбой или цветен геймбой беше тъ. Да се върнем на боксването. Това са едни отминали времена. Опа! Ера. Джишочеца. Свети. Имаше такива илюминатори. Илюминаторите светаха, екстра G-Shock-а, малко синичко, така че да е в тон с канала, 200 метра дълбочина. Не показва дали кълбатривите, но... Лепна, малко синичко, за да е в тон с канала, така. Направихме му анбоксваницата на този часовник, сега продължаваме с какво продължаваме. Така и така сме на тема часовници, ще анбокснем друг часовник. Втори часовник. Оп, още едно Casio. За кой е това Casio? Така и така, с първите кинти е хубаво нещо да имаш за спомен. Но взехме тук и нещо и на Аделин. Тези от вас, които са по-старите абонати, знаят за Аделин. Това от миналата година, 2018. Той има най-много клипове за канала. Затова е този часовник, ще му го подарим на него. Защо часовника не пари? Има си причина. Парите ще ги изхарчи. Часовника, надявам се, няма. И ще остане за спомен. Затова си взех и аз часовника, не си похарчих парите. Ето каза нещо. Хубаво е да имаш спомен от това нещо. Ето тук какво се случва обаче. Тук вече неговия е по-интересен. Виждате. Има бас пичове. Casio Japan. Няма това онова. Има си бас чепичове тук. Измерва си рибките този часовник, въобще не знам лунни фази дали измерва, сигурно по това се вижда, има си и датчик за да се измерва дали ще се хваща риби. Я да го видим все пак, имам боксване, трябва да го изкараме от корулата, супер с метална веришка, стабилен часовник, опс, ей, найс. Ай. Да му е честит. Като дойде да направи клип, ще си го вземе. Ако не, ще си стои тук при мен. Ей го на. Стабилно часовниче. Тък му, като не ходи за риба, да си гледа поне дали ще кълве. Да дава информация на другите. Ще оставя линк отдолу, откъде съм взел часовницата, ако някой ви интересува. Боксвахме часовника, сега. Какво можете за анбоксване? Голямата анбоксваница, само набързо. Преди да преминем към съществената част, най-важната, която ви интересува при мамките, имам още при мамки за анбоксване. Обаче си взех за GoPro-то китайски чарджер пичове. Дали работи, не знам. Оригиналният струва 120 кинта, този път реши да се изциганче и да си взема от Китай. Сега дали работи, тоя примерно беше нещо от сорта на 20 долара с две батерии. Принципно тук като си купих резервна батерия, само тя е 60 кинта. Сега реших да използваме това.
ще го тествам на GoPro петицата, не си сипвам седмицата с нея, само ще си я зареждам така. Но да видим дали функционира това. Ако функционира, евентуално може да ви спести пари. Ако не функционира, на мен ще ми изгори камерата. Има си кабелче USB-C. Е, тук си се зарежда, може да си зареждате две батерийки. Има си две батерийки, още сега ще го тествам. Обаче на петицата и не с оригиналните батерии. Тие си ми стоят за резерва. Така че ако се наложи някой път, като ми свърши по време на снимане, като ми свършат батериите по време на снимане, тогава ще го ползвам. Ай, сега да видим и приманките. Гляната анбоксваница. Ето тук какво си взел. Това си го взех за лопца. Пролета мисля хова на големи щуки, пичове. Опет тук го сложим, това нещо не пречи. Пролета мисля хова за големи щуки. Така че си взех вълканце пилой за 26 кинта, японски брейк. Двойка брат. Ще кърти куките просто това нещо. Ще ходим на доста обрасли места, да ги търсим тия неща, в дървета да ги търсим тия зверове по метър, така че исках да се подсигуря с здраво въкно. Не толкова здраво, колкото на бачеви геле. С такова ловихме GT-тата в океана, гелето ги лови штуките тук в България с такова шестичка. Ето го брейда. 150 метра, 26 кинка, втори номер по японската номерация. За всичко ще оставя линк долу, така че да не се чудите. Ако съм забравил да оставя линк, подсетете ме, ще ви оставя. Бъркаме. Хопс, ето какво намерих. Опа. Анбоксваме. Това всъщност е воблера, който... Да, това е воблера, който обещах за пастъровете метри. Та, ако някой от вас не е разбрал, има едни пастърови метри, които се продават за 10 кинта. На тях има едно червено. Тук дали имам, дали нямам. Нямам ли? Имам. Ето пастъровите метри какво представляват. То мое малко кален. 10 кинта струва. Ако хванете пастърва, която мине тази... Ако хванете пастърва, която мине тази червена точка, ето я тук. Тоест купичката, т.е. 55 санта, това е някъде около килограм и половина. Пастърва. Печелите един воблер по 4 от избор. Това е единия. Lucky Craft Pointer 65. С него хванах най-голямата си пастърва и други успешни риби. Ще оставя линк към него, към статията, да видите какви риби лови. Е това пойнтърче. Продължаваме напред. Това вече съм го анбокснал. Сори. Нека е по кутиите. Не съм изтърпял и като съм ходил за щука, съм го анбоксил. Ето още един. Ето това е уникален цвят, хора, уникален цвят, хора. Пак също пойнтърче 65 от любимите. Това не съм го анбоксил, а много ми се искаш. Ето, гледайте какво е цвят. Това за прозрачна вода е наистина уникално нещо. Айде, много е фокусирало. Супер е този цвят. Така. Тук още нещо. Това изненада. Е такъв дебелак. Това е нещо като, вижте, има остана попър, но не е баш попър, защото може да се води и като воблер. Интересен и нов воблер, дори и за мен е нова приманка това. Ето го какво представлява. Воблерчето. И от тук е като попер, т.е. може да си плякате с него. Другото, което е, може да с по-бързо вода не го вкарате под вода и то почва да плува като воблер, дори ако го водите на постоянна проводка, без да го твичите. Общо взето, интересна примамка, аз я взех в басов цвят, мисля да го ползвам предимно за басова. И за штуки, но така и така басовете, така и така штуките ги забраняват и почваме за басовете. Тук какво има? Стикерчета. Стикерите свършиха, скоро ще има пак. Его, този стикер свърши, този път съм поръчал най-много от него. Съответно, това е другия стикер, който свършва най-бързо. Оставил съм си два, така си ги имам. Че другите много бързо ми ги взимат. И Twitch Fishing. Бракур, още един Twitch Fishing. Тук пак съм пипал нещо. Пак е на боксното, преди да стигна до камера.
това трябваше да го направим това по-бързо. Опс, опс, опс. Абе, явно само на 65-ти съм заложил този път. Ей, да. Та-дам! Опс, е, това беше тъп анбоксинг. Еми, това е пичове, куките са много остри, така че... Не, че съм чехал, обаче ще ви представя този воблер на чехал, защото му се забиха толкова яко куките, че не мога да ги анбоксна. Така и така, вие сте пред камерата, няма как да се усети, че чехала смърди. Това само аз си го знам. Вижте такъв уникален цвят. Дали го фокусирате? Ей го на. Тая 65-тичка, много реалистична примамка. Много реалистична примамка. Така. Успях да го махна от чехала, пичове. Ей, да, може да го видите. Мен, това ми е един от любимите цветове. Общо взето е това, пичове. Ако анбоксваницата ви е харесала, не забравяйте да щупите subscribe бутона, до него има камбанария, ударете и нея, не ме карайте, го повтарям всеки път. 30% от вас още не са ударили камбаната, показва YouTube Analytics. Така. Добре. Ако искате още такива яки клипове с анбоксваници, горе има една анкета, попълнете я. Ако искате да правят по-често такива неща, защото рядко ги правя, там може да гласувате и аз се водя по вашето мнение. Общо взето, заради това почнах последния път само да лъвам щуки, защото се видя, че приемам 70% искат щуки, а не пастъри. Сега ги забраняват, почваме пастърите. Някой, ако има предложения, да потърси анкетите и така ще се разберем. Това е пичове, аре, чао от мен!